Какво представлява човек с интелектуално увреждане? Хората с интелектуални увреждания могат да срещат трудности в ученето, когнитивните процеси и управлението на ежедневните дейности. Тези затруднения могат също да повлияят на комуникацията, уменията за решаване на проблеми и социалните умения. Въпреки това, всеки човек има уникални потребности. При осигуряване на подходяща подкрепа и среда, те могат да бъдат успешни в различни области, включително в спорта. Насърчаването на силните им страни и осигуряването на адекватна подкрепа допринасят за изграждането на увереност и активно участие в обществения живот. Интелектуалните увреждания се проявяват по различен начин при отделните хора. Сред най-разпространените състояния са синдромът на Даун, разстройствата от аутистичния спектър ASD, както и други когнитивни нарушения. Нека разгледаме това по-подробно. Даун синдром. Синдромът на Даун представлява генетично обусловено състояние, резултат от допълнителна хромозома, което оказва влияние върху когнитивното и физическото развитие. Въпреки това, голяма част от хората с синдром на Даун имат добре развити социални умения и са способни на ефективна комуникация. При осигуряване на подходящо образование и подкрепа, физическите активности, включително спортът, допринасят за цялостното им развитие, повишават увереността и насърчават социалното им взаимодействие. Всеки индивид притежава различен потенциал и в подходяща подкрепяща среда хората с синдром на Даун могат да допринасят значимо за обществото. Аутизъм наклонена черта разстройства от аутистичния спектър ASD. Разстройството от аутистичния спектър ASD е състояние в развитието, което влияе върху социалното взаимодействие, комуникацията и поведението. Лицата с ASD могат да срещат трудности при разчитането на социални знаци и при включването си в разговори. При осигуряване на подходяща подкрепа и приобщаваща среда, физическите активности, включително спортът, подпомагат развитието на социални умения, подобряват комуникацията и допринасят за намаляване на социалната изолация. Спортът допринася за изграждането на увереност и стимулира активното участие в обществения живот. Интелектуално увреждане. Интелектуалното увреждане засяга когнитивните процеси, комуникацията и уменията, необходими за независимо функциониране в ежедневието. Тези лица могат да изискват различни степени на подкрепа в ежедневния си живот. При осигуряване на подходящо образование и насочване е възможно да се постигне съществен напредък. Спортните дейности допринасят не само за подобряване на физическото здраве, но и за развитието на социални умения, повишаване на увереността и по-активно включване в обществото. При създаване на равни възможности, всеки човек може да развие и покаже своя потенциал. DigitalLabProject.com. Let's join us.